Това е разпознаваем личен бранд на ортопед, а това са 3 златни примера, които да вземеш. Разбери какво харесва твоята аудитория. Доктор Сара Пиркъл първоначално става известна в TikTok, споделяйки своята страст към модата и медицината. Това позиционира пред предимно женска аудитория. До ден днешен тя продължава да създава съдържание, което да резонира именно с тази аудитория. Използва актуални TikTok трендове, разказва лични истории и дори споделя моменти от романтичния си живот. Дай и причина да се припознае в теб. Само красив образ не е достатъчен. За да се запечаташ в съзнанието на някого, той трябва да открие частица от себе си в теб. Това се случва, когато покажеш каузите, които подкрепяш и предизвикателствата, с които се сблъскваш. Доктор Пиркъл е перфектният пример. Тя е мигрант в Америка и е жена в специалност преподавана от мъже. Тези елементи не просто я правят по-човечна, а дават на хиляди хора повод да се свържат с нея на по-дълбоко ниво. Добави нещо неочаквано. Ето я и черешката. Доктор Пиркъл бинтова и плюшните играчки на децата, за да се чувстват по-спокойни по време на преглед. Това е толкова мило и веднага създава емоционална връзка. И кой родител не би искал да си заведе детето при подобен лекар? Аз съм Васи и ти помагам да изградиш разпознаваем личен бранд, който привлича правилните пациенти. Ако искаш твоята специалност да е сред следващите, напиши я в коментарите.